Тъй така, още един поздрав. Много специално за Батала от Благоевград. За човека, който показа на всички как се гради семейство и бъдеще. За неговата съпруга Мариана Тосунова, истинска жена до него. И за неговия син Христо и неговите принцеси Юлия, Флоренция и Палома. Гордостта на тати Батала, Батала малкия, Батала големия. Уважение за цялото семейство. За мене чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал, до върха и ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Батала каза, на всички ви показа, че парите отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, Батала съм аз, имам жена, къща, палат и най-красивите деца. Батала мисли за семейството, за децата ден и нощ. Апартаменти купува, бъдеще им осигурява с труд и чест, с сила и мощ. За Мариана всичко дава, до сърцето си я държи. За Христо, Юлия, Флоренция и Палома живота си би подарил до. За мене чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал, до върха и ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Батала каза, на всички ви показа, че парите отиват при пари. О, Батала барвало, о, барвало зоряло, салине джанер туто, Батала номере е. О, Батала авела, баре пачкете анела, яша Батала, като тебе няма. От Благоевград се чува, името му се знае. За жена и деца живее, семейството си пази и никога не предава. Айде, Батала, брат ми, живи и здрави Мариана, Христо, Юлия, Флоренция и Палома.